Тук е мистер Резумен. Днес ще обясня една комедийна филмова история, наречена I am losing weight. Предстоят спойлери, внимание, бъди внимателен. Филмът започва в град Нижни Новгород, Русия. Аня е момиче на около 20 години, което живее с приятеля си Женя, културист и треньор по плуване. Тя работи в пекарна и следователно постоянно е заобиколена от храна. Когато двойката се запознава, тя е била размер 0, но с течение на месеците е качила значително количество килограми. Един ден им се обаждат, за да отидат на сватбата на приятел. Еня пробва дрехите си от преди няколко месеца и осъзнава, че вече не й става добре. Утешава се, че никой няма да го забележи, но тялото й се е променило значително. Дженя също го знае, но не иска да коментира колко е напълняла. След няколко проби и скъсани дрехи, Аня намира подходяща и се приготвя. Когато Джени я поглежда с роклята, ченето му увисва от изумление. Тя вече не е момичето, с което имал връзка. Той не иска да го виждат с нея на сватбата, защото всички негови приятели от фитнес средите ще бъдат там. Прави и фини намеци с надеждата да си остане вкъщи. За негово облегчение, Аня казва, че иска да си остане от дома и да поръча пица, но Джени обещава да поздрави младоженците и да се върне от дома за миг. Преди да тръгне, той я вдига и я поставя върху плота, но се отдръпва, когато тя се опитва да го целуне. Аня забелязва жеста, но крие, че е наранена. След като той си тръгва, тя облича удобни дрехи и се претегля, за да открие, че тежи 76 кг. Макар винаги да се оплаква, че е качила тегло, единственото й намерение е да изпие чаша вода, след като каже ежедневните си утвърждения. Докато чака приятеля си, тя приготвя пържена храна и сърфира в интернет. Докато говори по телефона, разглежда снимки от сватбата. Тревожи се, виждайки колко стройни са момичетата около Женя. Тя не може да не се сравнява с тях. Намира снимка на Женя с момиче. Ужасена вижда видео, в което тя го целува. Еня се приготвя и отива на сватбата. Тя звъни на най-добрата си приятелка Наташа да я вземе. Наташа забелязва напълняването, но за нея Аня е все така красива. Уверява я да вярва в себе си. Пристигайки, Аня вижда Женя. Ревността я завладява и тя застава между тях. Женя видимо се изненадва, но продължава да танцува, докато другото момиче се подиграва и се отдалечава. Малко по-късно двойката сяда и Аня започва да яде. Тя го пита защо е танцувал с момиче, но Женя се опитва да се измъкне. Той казва, че са танцували в компания. Когато Еня настоява, той избухва и признава, че вече не я харесва. Добавя, че тя само яде и му тежи. Еня се разплаква, но преди да продума, младоженците се приближават. Те се опитват да се усмихнат, но усмивката изчезва, когато булката пита Аня дали е бременна. След това Дженя се сбогува с нея и си тръгва. В следващата сцена Аня е в автобус, на път към дома на майка си. Тя плаче неутешимо, без да я интересува какво мислят хората за нея. Той заварва майка си насреща, усеща, че нещо не е наред и ги оставя насаме. Еня признава, че гаджето й е зарязало заради теглото й, а майка й казва, че не е дебела, а просто с широки кости. Коментарът я кара да се чувства още по-зле. Нощем тя спи на дивана при майка си, разглеждайки снимки на Женя. Намира и своя стара снимка и се натъжава от промяната. На следващата сутрин получава обаждане от Наташа, която я моли да се отбие. Еня заема едно легло на балкона на Наташа и остава там, като се оплаква от раздялата. Оказва се, че Женя е бил там предната вечер, за да остави всичките й вещи. Наташа я моли да остане при нея и съпруга й Дима с няколко дни, докато се намери дом. Тя се опитва да я утеши, но Аня само иска да плаче за бившия си. Казва ти, че е най-сексапилното момиче в града, но това не помага на Аня. Тя прекарва нощта на балкона, а на сутринта Наташа й разказва за приятелка, зарязана с текстово съобщение, защото напълняла. Вместо да се оплаква като Еня, момичето тръгна на фитнес и отслабна за месец. Горкият бивш така съжали за решението си, че затрупа офиса и с цветя и я помоли да се върне. Когато Еня се оплаква, че няма достатъчно пари, за да се запише във фитнес, Наташа й предлага да използва безплатната едноседмична проба във всички фитнеси в града и да го прави безплатно. Следващата сутрин Аня казва сутрешните си утвърждения, изпива чаша вода и отива на фитнес за първи път в живота си. Отнема и време да свикне с уредите и пада от бягащата пътека на няколко пъти.
Но всичките й усилия отиват на вятъра, защото един час по-късно тя е в ресторанта и яде за двама. Наташа, която работи в ресторанта, изхвърля храната, разочарована, че Аня не успяла да се ангажира дори за повече от 2 часа. Тя моли приятелката си да покаже малко воля. Когато се прибира у дома, Еня си нанася хидратиращ крем по цялото тяло и се увива в нейлон. Тя се надява трикът да я накара да свали няколко килограма, докато поглъща пакет чипс. В полунощ се опитва да открадне храна от хладилника, но е хваната от Наташа. На следващия ден тя е решена да не яде нищо нездравословно. Това е особено трудно, защото работи в сладкарница. Докато украсява торта, тя случайно облизва глазурата от пръстите си и прави 10 клека, за да компенсира. През целия ден храната е зле, но тя се контролира. В един момент остава сама с цяла торта, гледа я няколко минути и опитвайки се да си измисли извинение да я изяде. След като се върти наоколо и едва не чупи един рафт, тя се предава и поглъща половината торта наведнъж. Аня осъзнава, че има проблем. Тя търси група за самопомощ за хора с компулсивно хранително разстройство и се записва за среща. Сред групата от дами има един неженен мъж на име Колия. Аня се представя като Енджела и лъже, че няма никакво хранително разстройство. Вместо това твърди, че е журналистка, която пише статия за хранителните разстройства. Групата се опитва да я вразуми, но Аня продължава да не приема факта, че има проблем. Един разгневен Коля посочва всеки един от тях и ги нарича дебели, включително и себе си. Той казва и че очевидно, че Еня лъже, че е журналист, защото не иска да признае проблема си. Еня преструва телефонно обаждане и си тръгва, но Коля я настига и кани в близък ресторант, а тя приема заради храната. Коля й предлага да станат партньори за фитнес един на друг. По този начин ще тренират заедно всеки ден, ще се питат взаимно преди да изядат каквото и да е и ще си дават емоционална подкрепа през целия процес. Аня не е сигурна какви са истинските намерения на Коля, но не вижда нищо лошо в това да опита. Започвайки от следващия ден, те ходят всяка сутрин в един парк, за да тичат. В началото Аня се държи резервирано към Коля, но с течение на времето осъзнава, че всъщност той е добър човек. Тя вече не се срамува от тялото си, което й се струва странно. Времето с него я кара и тя да го заобича. Говорят преди всяко хранене и си помагат, защото имат един и същ проблем. Скоро Еня започва бавно да отслабва. На партитата край басейна самочувствието й пада при вида на слабите хубавици. Щом се разстрои, Коля помага. Често крещят срещу стреса. Аня не иска нищо друго, освен одобрението на Дженя, което кара Коля да ревнува. За месец и половина тя сваля 10 кг и е готова отново да се срещне с Дженя. Купува си бански и се преструва, че случайно го среща на един басейн. Работи като инструктор и е изумен да я види. След разговор влизат в басейна и се пръскат. Всичко се променя, когато приятелката на Женя се появява. Еня е съкрушена отново. Тя си тръгва от партито и пие цяла нощ, за да го забрави. На следващата сутрин се събужда гола в леглото на Коля. Той я уверява, че не я е гледал гола. Ретроспекция показва, че Аня едва не си тръгва с непознат, но Коля идва на време и понася юмрук в лицето, за да я спаси. След странната сутрин тя отива при майка си и разказва всичко. Според майка Аня носи травма от баща си, който ги е изоставил, когато е била дете. Затова търси утвърждение от Женя, макар да не е добре за нея. Аня разбира това и на следващия ден отива при баща си с Коля зад волана, защото пътят е 5 часа. По време на пътуването Коля често се опитва да се сближи с нея, показвайки, че я харесва, но Аня не забелязва намеците му. Накрая се срещат с баща и Сергей в една дървена къща, където той живее с жена. Аня го пита защо не иска да участва в живота й. Сергей, нейният баща, и напомня за момента, когато е дошъл на рождения й ден с подарък, но тя го е хвърлила през прозореца. През нощта Аня случайно изпуска свещ и подпалва дървената къща. Сергей крещи, че е съсипала къщата му, без да се тревожи за нейната безопасност. Еня и Коля се връщат у дома веднага след това. Преди да се разделят, тя го целува по носа. Коля е на върха на света по пътя към дома.
Той дори разменя часовника си за цветя за нея. На друго място Женя среща Аня и се извинява. След разговор двамата се отдават на ласки. Коля се връща с цветя, вижда ги и си тръгва разочарован. На сутринта Женя отбелязва, че тя изглежда по-добре. Това кара Еня да осъзнае, че не иска несигурна връзка, в която винаги се страхува, че партньорът й ще я изостави. Те отново се скарват и Женя си тръгва. Същата нощ тя отива у Коля, търсейки приятелска утеха, но той е толкова бесен, че й дава ябълка и заявява, че вече не са другари, щом е отслабнала. На сутринта отива у Наташа, но никой не отваря. Тя използва прозореца на съседа и една тръба, за да влезе опасно в къщата. Оказва се, че Наташа и съпругът й са имали голям скандал, след който той си е тръгнал. Момичетата си говорят и се чувстват много по-добре. Следващия ден Сергей отново се среща с Аня и се извинява, че е бил лош баща. Той също така танцува с нея, както е правил, когато тя е била малко момиче. След като двамата се помиряват, Аня отива на фитнес маратон, за да се срещне с Коля. Намира го да пие студена напитка и я изхвърля, като заявява надмощието си над него като негова партньорка. Също така обявява, че тъй като той не е свалил достатъчно килограми, нейна отговорност е да му помогне, каквото и да става. Те участват в маратона и го завършват с всички сили. Накрая Коля събира достатъчно смелост, за да я целуне. За първи път в живота си Аня осъзнава, че обсебването от външния й вид няма да я направи щастлива. Истинското щастие се състои в това да приемеш себе си такъв, какъвто си, както направи Коля. Той винаги се е стремял да подобри здравето си, но никога не се е срамувал от външния си вид. И Аня се стреми да бъде като него. И така завършва този страхотен филм. Абонирай се, за да гледаш още видеа като това, активирай известията и остави един лайк, за да помогнеш на канала. Благодаря, че гледа.